Проблемна е ситуацията, когато не можем да намерим отговора на определен въпрос. Тогава се ангажираме с преминаване през цикъла на решаване на проблеми, който се състои от 7 стъпки. Първата стъпка от цикъла не винаги е лесна. Понякога срещаме затруднения и бариери по пътя към целта. Трудно се ориентираме коя е целта и дали решението ни е ефикасно. Правилното представяне на проблема е предпоставка за намиране на решение. Неправилното дефиниране пречи за вземане на решение. Първата стратегия включва анализ, разделяне на проблема на отделни елементи или синтез, обединяване на елементите по нов начин. Втората стратегия е дивергентно мислене, което е с алтернативни решения на проблема, или конвергентно мислене с едно правилно решение. Тази стъпка е свързана с организиране и реорганизиране на цялата информация, с която разполагаме. Това е ключът към ефективно решаване на проблема. При решаването на проблеми на преден план излизат лимитираните ресурси като ограничения по отношение на време, пари, оборудване, пространство, умствени усилия. Някои проблеми изискват повече ресурси. Затова е важно да знаем как да организираме ограничените си ресурси. Изследвания показват, че по-успешно се справят хората, които отделят повече време за планиране и обмислене как да решат проблема и по-малко време за самото му решаване. Хората, които се справят успешно с задачите си, проверяват постоянно как се справят и дали достигат поставената цел. Те правят корекции в самия процес на решаване на проблема, без да губят време и усилия. При оценяването имаме възможност да осъзнаем нови проблеми или да предефинираме решение вече проблем. Това ни дава възможност да търсим нови стратегии за решаването му. Така цикълът завършва. Добре структурираните проблеми се отличават с ясни пътища към решаване. При зле структурираните проблеми хората не могат ясно да дефинират проблемната ситуация. Трудно съставят план за достигане до крайната цел. Умствените съкратени пътища за решаване на проблеми се наричат евристики. Те са неформални, интуитивни, спекулативни стратегии, които могат да доведат до ефективно решаване. Този вид евристика се използва при проблем, чието решение не се вижда веднага. Свежда се до сравняване между актуалното състояние и целевото състояние на ситуацията. На тази база се търсят начини за минимизиране на различията. Решаването започва с оценка на началната ситуация и се върви напред. Например, при намиране на пътя от дома до определена дестинация на картата избираме най-краткия. Решаването започва от крайната цел и се движи по посока на актуалната ситуация. Например, открили сме на картата желаната дестинация и проследяваме най-преките пътища до нашето местоположение. Решаването започва с генериране на голям брой начини на действие. Следва критично обмислене и избор на най-доброто решение. Инсайтът е внезапно разбиране на проблема или достигане до озарение, до проблясък относно неговото решаване. То е нов поглед към решаване на проблеми. Този вид инсайт е насочен към разграничаване на уместната от неуместната информация. Това е процес на филтриране на информацията, за да отпадне съдържанието, което е маловажно. Пример за инсайт от този вид е осъзнаването на връзката между нов термин и други познати понятия, чрез които той може да бъде дефиниран. Резултат са от съчетаване на части от налична информация по нов по-продуктивен начин. Решението е следствие от процеса на синтез на известната информация. Нагласите могат да поставят бариери пред решаване на проблема, когато сме подходили неадекватно спрямо контекста или начина на решаването му. Окопаването е вид нагласа, свързана с прилагане на работеща стратегия при решаване на проблеми, но не приложима в конкретния случай. Фиксацията върху даден обект пречи да излезем успешно от ситуация. Функционалната фиксираност блокира осъзнаването, че можем да работим с стари стратегии по нов начин. Пренасенето на знания и умения за решаване от една проблемна ситуация в друга се нарича трансфер. При отрицателния трансфер натрупаният опит в решаването на проблеми затруднява преодоляването на трудностите в новите ситуации, а при положителния трансфер е точно обратното. Аналогиите са вид положителен трансфер.
Когато информацията за два проблема съдържа повече подробности, вероятността да бъде открита аналогия и да бъде приложено съответстващо решение нараства. При инкубацията се избягва отрицателният трансфер чрез оставяне на възникналия проблем на страни извън фокуса на внимание за известен период от време. За да може проблемът да отлежи и решението да се появи само, се изисква преднамерено блокиране на мисленето в тази посока. Решаването на проблеми е по-ефективно чрез използване на план за действие. Планирането съкращава времето и усилията при преодоляване на трудностите и подобрява изпълнението на избраната стратегия за излизане от проблемната ситуация. Експертните познания повишават ефективността при решаването на проблеми. Познанието подпомага по-доброто разбиране на проблема и правилния избор на решение. Експертите превъзхождат новаците в количеството, организацията и използването на познанието. Те разполагат с схеми за решаване на проблеми с големи и силно взаимосвързани единици познание. Новаците използват схеми с малки единици познание. Експертите използват повече време в представянето на проблема, в търсенето на съответствие между това, което знаят и проблемната ситуация. Новаците търсят средства и цели за достигане до решение и често работят с повече възможни стратегии от експертите. Лекотата, с която експертите се справят с новите проблеми, се дължи на два важни процеса – схематизация и автоматизация. Продукт на схематизацията са богати и добре организирани схеми и съдържания. Автоматизацията позволява изпълнението на последователности от стъпки като рутинни дейности под минимален съзнателен контрол. Тя освобождава капацитет, който може да бъде използван в процеса на решаване на проблеми. Например, при отчитане на напредъка или за повишаване точността при прилагане на избраната стратегия за достигане до решение. При решаването на проблеми ключово значение има фазата на планиране на стъпките за решаването им. Тогава се активират челните дялове в кората на главния мозък. Активират се лявата и дясната зона на предфронталния кортекс в фазата на планирането. Тези зони функционират по-активно при достигане на неправилно решение и по-слабо при правилно решение на проблема. Изследователите обясняват по-силната двустранна предфронтална активация при неправилни решения с необходимостта да започне разработване на нов план, който да доведе до успешно решение. Творчеството е дефинирано като процес на създаване на нещо ново, ценно и оригинално, включително креативни решения на сложни проблеми. Творческите натури се отличават с висока творческа продуктивност, творчески начин на живот, висока гъвкавост и нестереотипно поведение. За креативните хора е типично произвеждането на по-голям обем от това, което създават в сравнение с обикновените хора. Друга отличителна черта на творческите натури е това, че те притежават експертни познания и всеотдайност в работата си. Способни са да работят упорито, продължително и интензивно, въпреки наличните пречки и несгоди. Важна характеристика на творците е систематичното и пълно проучване на проблематиката, натрупването на експертни знания и използването им за създаване на нови, необикновени идеи или продукти. Изследователите отчитат и ролята на творческия инсайт в процеса на решаване на проблеми. Те разграничават конвергентен и дивергентен инсайт като два типа творческо мислене. Случва се при обединяването в едно цяло, в един обединяващ модел, първоначално разпилени и привидно несвързани помежду си множество данни. Така се достига до откриване на нещо ново във възникващата структура – смисъл, функция, приложение и прочие. При дивергентния инсайт в креативния процес започва отклоняване от съществуващата форма или структура. В науката има възглед, че инсайтът се поражда в резултат от освобождаването от умствената рутина.